Моля ви, не се чудете на заглавието на днешното издание на история на храните. Няма да си говорим за някакви тайни неща, случващи се в бългийската столица, а за нещо съвсем явно, макар че само за себе си е доста мъничко. Заглавието ми хрумна, когато научих как се нарича това чудо на природата на един от езиците, използвани в Белгия Шу де Брюксел, т.е. зеле от Брюксел. Вероятно всички сме виждали тези миниатюрни зелчици, светло до зелени, които точно сега излизат в прясно състояние на пазара. Замразени ги има, разбира се, през цялата година, но сезонът им е в края на октомври и началото на ноември, подобно на братовчедите от семейство кръстоцветни – броколи, обикновенно зеле и кърфиол. До преди 30-ти на години брюкселското зеле беше сравнително непознато в България. Нашествието му в нашите Земи започна заедно с политическите промени, когато страната ни се отвори не само за нови идеи, но и за нови храни. Много е вероятно и преди това да се отглеждало в някои частни градини, но за по-масово производство можем да говорим едва от 90-те години на миналия век насам. Изискванията за отглеждане са почти като тези за обикновеното главесто зеле. Брюкселският вариант, който по научно му се казва Брасика Олерацея, е по-устойчив на застудяванията и издържа на температури до минус 10 градуса. Той представлява право, високо, неразклоняващо се растение с едри, крехки и издължени листа. Пъпките, които ядем, достигат до 5 см в диаметър, а на едно стебло може да има до 90 от тях. Те са крехки и нежни, притежават отлични вкусови качества, стига да знаем как да ги приготвим. Растението е много чувствително към засушаване, за това трябва да се полива често. Обича светлината и има високи изисквания към почвата, която трябва да е богата на органични вещества. Не понася обаче торене с пресен оборски тор, защото той предизвиква силен растеж на листата и образуване на рехави зелчета. Отглежда се чрез расата. Поради дългия му вегетационен период, семената му трябва да се засяват още през април на открити лехи или в студени парници. Засажда се в края на май, началото на юни. Понеже не обича засенчване, то трябва да се разсажда на по-големи разстояния, примерно 60-70 см. За разлика от много други зеленчуци, брюкселското зеле е сравнително нова разновидност, макар че има откъслични данни за това, че нещо подобно се отглеждало още в Римската империя, заедно с обикновеното зеле. Първите писмени сведения са обаче чак от 1587 година от тогавашната испанска Нидерландия, т.е. днешна Белгия. В началото на 19 век започва да се разпространява масово из Европа и достига и отвъд Атлантически океан. По своя биологичен състав, брюкселското зеле се нарежда на едно от първите места сред храните с растителен происход. 100 грама от него се съдържат около 200 мг витамин С, който е в много стабилна форма и не се разрушава по време на съхранението. Намираме още витамини от Б-групата, каротин, калий, натрий, въглехидрати, етерични масла, органични киселини, белтечини и багрилни вещества. Изключително богато е и на желязо. Може да се приготвя чрез варене в микровълнова печка или на пара. Вкусът му се допълва чудесно от лимонов сок и индийско орехче. Може да се сотира с няколко скилитки чесън и зехтин. Горчица и копър също са много подходящи. Използва се в супи и яхни с печени кестени. Може да се приготви само с разтопено масло, малко магданоз, лимон и сол на вкус. В никакъв случай не бива да се преварява. Топлинната обработка не трябва да бъде по-дълго от 7 до 10 минути. Смята се, че щом загуби своя ярко-зелен свят, вече е преварено и е загубило своите ценни качества. Всъщност точно тогава започва да изпуска неприятния аромат, заради който незапознатите го недолюбват заедно с другите си кръстоцветни братовчеди, брюкселското зеле е доказано полезно срещу някои видове ракови заболявания, тъй като съдържа много и различни съставки, които могат да повлияят за предотвратяване на болестта. Помага и срещу загуба на костна плътност, както и при редица сърдечно-съдови заболявания. Така че на лице са както интересен вкус, така и куп полезности. Затова спокойно се престрашете и смело си купете от тези малки зелени топчета. Няма да съжалявате.